И така, приятели, тествам микрофон, видео, новия фотоапарат, но най-вече искам да ви кажа какви са новите тенденции в правенето на оригинални лечебни напитки в едни тежки аероенергийни, водни, околни, ефирни, подкуполни условия. Така, това са някои от новите билки, които реших да вкарам в напитките. Примерно гинкобилова. Гинкобилова лист. Така, уросяването на мозъка. Ще го вкарам в няколко успокояващи напитки. Релаксоналата, примерно, която е мета, глоб, валериана, жълт кантарион и още няколко интересни неща, които разширяват и кръвоносните съдове. Но гинкобилобата, ето е гинкобилобата, ще участва вътре. Така, ехинацея, отдавна се каня да я взема тази билка. Така, белодробни органи, добре участва в тях, това ще им бъде една от по-меките билки. Първо ще проверя доколко е мека все пак, как действа и тогава чак ще я предложа, но това ще бъде една напитка и в маслена ферментация ще участва като капки маслени, зехтин основа, за подобряване на дихателната дейност и особено когато има проблеми с дишането, най-вече при лица. Така, тези билки, правя от тях, зависи дали са корени, дали са листа, дали са билки, правя водно спиртен или чисто воден разтвор или ферментационен разтвор в реджуалак. Добавям, зависи как е, дали е за пиене или не, дали спирт, дали по-мека водка, дали въобще нищо не добавям, или ДМСО. Така, ехинацеята, показах ви. Това е черен глоб. За разлика от червения, който обикновено ползвам, червения по-скоро е съдоразширяващ, но черния действа на нервната система и не трябва да се прекалява с него, защото е доста силничък. Така, в детски лимонади, напитки не би трябвало да участва. Така, благоприятства нервна и сърдечно-съдова система. Така е написано. Удобно. Удобно ги написват хората. Тук това ще го оставя някъде настрани, за да продължим нататък с представянето на нещата. Това е шизандра. Шизандрата, белодробни органи, дихателна система, пикочно-полова система, там е много добра, нервна система, кръвообращение, т.е. охваща пълната енергетика на цялото тяло. Така, доколкото знам, действа съдоразширяващо. И така, половата система на някой ми се качва либидото, за да могат да се така да се правят джиджибичи. Трябва да внимава, че са джиджибичито, защото върнува спин, който го маскират като маймунска шарка. Така, готоколата е много интересна билка, кръвоносна система, кръвообращение, нервна система. Също не трябва да се прекалява, доста е силно, екзотично е, мисля, че не е ефтено това чудо. Ще бъде също изпитано най-вече в по-енергийните лимонади, напитки и също така метиленови разтвори. Този турболен разтвора, който бях направил метиленови, който е за вдигане на самолети, хеликоптери, космически кораби и така нататък. И енергетиката също. Маката също действа за тези неща. Може да я взема по друг начин. Интересно тук фокуса, сам си харесва какво да фокусира. Така, мака, корен, лян, пикочната, пикочно-половата система, бъбрици, уринарния тракт, женска полова система. Така, много са интересни нещата, в които участва. Правила съм преди в кисели млека, може би пак ще участва в някои от киселите млека. За лимонади мисля също, че е добре маката. Каква още? Индийски босилек. Имаме си наш босилек. Често го ползвам, но искам да видя как действа индийския босилек, тъй като той е доста по-различен. Тулси или туласи се нарича. Отново белодробни органи, дихателна система, храносмилателна участва тук също, пикочно-полова система и нервна система. Тоест доста широк спектър на действие, или поне така са ги написали нещата, но аз го взимам най-вече за дихателната
система и за пречистване на кръвта. А мисля, че ним кората действа също доста пречиствателно, но сега ще видим. Ним кора, сигурно половин година отлагам да го взема, но той участва в един такъв много мощен проект, който не ви казвам, че участва, но това е проектът Теряк. Теряка, няколко рецепти имам стари, има ним кората вътре, така че ще бъде ще участва заедно с всичките видови ангелики и още няколко интересни такива неща, които не са за публично казване. Така, благоприятно на кожата, кръвоносната система, кръвообращението. Да, пречиства кръвта. Какво има още тук? Геностема стрък. Джия Оголан билка. Така, интересно наименование. Второ. Участва метаболизма. Метаболизма отново. Включваме метаболитната система, черен дроб, почистване и свърляне на тежки метали. Така, ендокринна система имаме тук. Така, много добре. Много хубава билка е това. Кръвоносна система, кръвообращение, нервна система. Доста широк, хубав спектър. Билка. С някои от тези билки трябва да се внимава, тъй като са доста тежички. Сега нещо по-безопасно, това е лимонената трева. Лимонената трева ще участва като падарен, като репелент и като ароматизатор, въпреки че нейната миризма е доста доминираща. Сега благоприятна белодробните органи, да, дихателните инфузии, които ще бъдат маслени, които ще бъдат водни, във вид на капки, във вид на спрейове, ще участва вътре заедно с еквалипта, който винаги се участва, и няколко вида смоли, боровия терпентин и така нататък. Друго, какво пишат тук? Нервна система, добре е лимоновата, действа успокояващо, както лавандулата, както всички ароматни билки, действа много добре. Така, особено в някоя лимонадка ще видим как е. Мисля, че ще може да замести в лимон и джинджифил. Малко лимонова трева, така да даде малко лайм аромат и с малко ментичка нещата ще заспат. Какво още друго прави? Стомашно чревен, храносминателен тракт и така нататък. Как препоръчват? Тук си пишат дали в чай да се прави или да бъде в спиртен като вид на тинктура. Значи основно се наблюдава тук препоръките да бъде в вид на отвара, топла отвара. Това са чайни лъжички, така, запарват се, врела вода, по клопак, еди какво си, тези неща може да си ги прочетете. Също така и тинктурите, колко лъжички се слагат, в колко спирт, там по колко капки, колко лъжички си ги пиете на ден. Аз правя вече по-сложни неща, или правя спиртно-водна основа или водно-спиртна основа, зависи спирт дали е доминиращ. Водата винаги е дистилирана, която е използвам, и в момента това нещо, дето бръмчи долу, което виждате го тук, бръмчи една щуротия. Това ми е мой дистилатор, който постоянно дистилира неща. Другия разтвор, който правя, може да бъде или във вид на топла отвара предварително, или във вид на студена отвара в риджвелак. Риджвелак, това са покълнали зърна от ръж, от ечемик или друго дребно зърнено растение, което не се вмирисва, защото вмирисващите се имат базикани в хромозомите, каквато е пшеницата, каквато е всички лимеци, така нататък, тях не ги одобрява. Ечемик, сорго, просо, ръж, това са основните неща. И така, лимонена трева, ним кора, тук ви представях, че ще използвам червен глок, гото кола, мака, гностема стрък, ехинацея, индийски босилия, гинко белова. Така, имам още много други, но това ми е днешната пратка, която ще направя няколко отвари. Някои ще бъдат концентрати. Така, когато правите отвара в спирт, ако го правите в чист спирт, една седмица е достатъчна, примерно 95% от медицински спирт, за да се разтворят нещата. Ако използвате водка или ракия или нещо друго, което е с по-малка спиртност, така обикновено трябва 10 дни до 2 седмици. Правилото е следното, когато плуват отгоре стръкчетата, означава, че още не са готови нещата. Така трябва да паднат на дъното, да потънат добре, да се избистри или да потъмне, как да го кажа, разтвора. Друго, което може да направите, не чакате 2 седмици, ако имате електромагнитна, ултразвукова вана, в един буркан ги слагате в шеше или нещо друго и нещата стават много по-бързо. Така някъде за час и половина може да заместите 2 седмици. Много по-бързо ще се разтворят.
Така, друго, което в спирта може да добавите и ДМСО. ДМСО е специален дървесен захарид, който отлично разтваря смолите, смолните структури, така че би трябвало за листа и за неща, които съдържат повече етерични масла, добре да действа. Когато имате корени, използвате по-скоро принципа варение. Може и спирт да използвате, тъй като спиртът също излича добре алкалоидите. Понякога се налага активация на алкалоидите. Може да прочетете за канаболоида как става. Никотина по същия начин, чрез високо термично съдържание, тогава активирате някой от психотропните алкалоиди. Билките, които проверяте ги, които се пушат, по същия начин активират своите алкалоиди чрез по-висока температура. Има няколко начина това да го направите. При нас имам air fryer, в който слагам тези неща, настройвам го на 30-40 минути, пускам го на 120 градуса. За някои билки ми трябва по-висока температура. 120-140 и така нататък. Има и друг начин, чрез вакуумно готвене, т.е. хващате ги в една турбичка оригинална, измуквате въздуха, оставате го да ври на 100 градуса по-дълго време, 6, 7, 8, 10 часа, тогава по същия начин може да активирате алкалоидите. Ами, долу-горе ви казах много от нещата, които мога, които знам, които съм изпитал. Колкото по-малко чете човек, колкото по-малко гледа телевизия, слуша различни кукумявки, инфлуенсъри, Джейми Оливеровци, телевизионни предавания с така алкохолно зависими водещи с руси коси, толкова повече сам може да ги научи тези неща, защото най-великите знахари и белкари са били самоуки, изпитвали са нещата върху себе си, тяхните познати, близки, помагали са, трупали са опит години наред. Моят опит не е десетилетия, но вече 6-7 години има-няма и успехите са на лице. Така, експериментирам с нови чудеси, с нови методи. Всеки месец нещо ново се случва. Дали като алкалоид, дали като нови билки. Днес трябва да включа най-накрая киселия трън, който има берберин. Да използвам няколко още нови метода за извличане на алкалоидите, включително и вакуумния метод, който, нали, хващате водата ври на 60-70 градуса. Има още много какво да се прави. Така, хора, човеци, към вас се обръщам, другите няма смисъл, защото всеки от тях ще чака рецепта, колко лъжички, колко водичка, колко температура, ама как, ма защо, откъде да го купя, защо да го купя, ама дали ще се получи, и глупости, колкото си искате. Сега, трябва да бъдете смел, когато ги правите тези неща. Смел, но разумен. Защото, примерно, това са сравнително безопасни билки. Например, ако използвате една беладона, ако използвате тату, мандрагора и още по-тежки билки, някои влизат в конфликти ни с други, има и салвия с дъ, която е. Има и конопи различни, може да ги умесите, има гъби, аз не ползвам гъби, гъбата е алтернативен организъм на нашия биом, така че не е желателно в човешкото тяло да влиза гъбна структура, защото тя превзема нервната система. Повечето гъби, повечето ЛСД-та, повечето лекарства, пестициди са на гъбна основа. Аз не ползвам гъби, ползвам само растения, тяхните корени, листенца, смоли и така нататък. Така нататък е глупава паразитна дума, която означава, че вече ви е досадно да говорите, така че приключвам видеото, защото явно не е станало досадно, след като използвам думи като така нататък. Чао, пазете се!